Опитваш се да доказваш правотата си с факти, да се аргументираш. Това е занимание за аматьори. Истината е на този, който я наложи. А в джунглата на балъците тя се налага така. Първо, твоят глас е твоето оръжие. Искаш да си прав? Говори по-високо. Това не е дебат. Това е завоюване на звуково пространство. Децибелите са валутата на твоята правота. Второ, интонацията. Всяко твое изречение е присъда. Точка. Съмнението е за философи без тестостерон. Трето, погледът. Докато говориш, гледай събеседника, както гладен орел гледа полска мишка. Без мигане. Който пръв отмести поглед, губи. Това е биологичен закон. Запомни, спорът не е търсене на истината. Спорът е акт на доминация. Лъвът не убеждава антилопата. Той я изяжда. Фактите са за слабаците. Хората вярват на този, който говори най-високо.